Здравейте, представям ви поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Grohe. Това е вана душ смесител за баня. Казваме вана душ, тъй като това е душ батерия, която има чучур с превключвател. Те се наричат вана душ смесители. Смесителят е от серията на Grohe Евроеко. Виждате кода 3274330. Смесителят е интересен, тъй като е с хубава масивна изработка. Превключвателят служи за това в долния изход, който виждате тук, да бъде поставен шлаух за ръчен душ. Ръкохватката на смесителя е плътна, масивна, здрава ръкохватка. Тук ще се опитам да ви покажа в горния край. Смесителят е поставил и своето лого, както и два индикатора за топлата и студената вода. В малката кутийка тук са поставени розетките, които се поставят отзад, декоративните. Виждате, хубав, изчистен като дизайн, доста практичен модел. Към серията се произвеждат и смесители за мивка, с които да бъде комбиниран вана душ смесителя. Освен това, този модел го има във вариант и без чур, само като душ батерия. Към тази серия може да бъде комплектовано и тръбно окачване с ръчен душ. Дори от Grohe ги правят в промоционални комплекти 3 в 1, смесител за мивка, вана душ смесител и тръбно окачване с ръчен душ и шлаух. Така че може да направите една доста добра комбинация. За повече информация и възможности за избор, посетете geraka.com.